Здравейте, приятели на Спортувай активно! Какви са ползите от включване на леки разходки след последното хранене за деня? На първо място е необходимо да сме наясно, че между последното хранене за деня и времето за лягане е необходимо да мине период от около 2-3 часа, през който храната да се отработи. Най-важната полза, която ще ни донесе движението, е регулиране нивата на кръвна захар, което е изключително полезно и важно за хора, страдащи от диабет и преддиабетно състояние. Освен това се подобрява работата на храносмилателната система, тъй като се подпомага движението на храната през нея и по този начин се предпазва тялото от подуване. Друга полза, която носи леката разходка след хранене, е освобождаване на серотонин, което от своя страна води до подобряване качеството на съня и регулиране на апетита. Ако тази информация ви е полезна, може да запишете своя час за индивидуална тренировка или да последвате страницата на Спортувай активно във Facebook, Instagram и TikTok. Това е от мен за сега. До нови срещи!